Ден 19. Йоан 19 глава. Йоан ни отвежда на кръста. Без украса, само реалност. Исус е осъден, бит, унижен, разпънат. Но Йоан ни показва, че това не е загуба на контрол. Това е съзнателна жертва. Исус не е принуден. Той избира. Дори на кръста той мисли за другите. Грижи се, прощава и когато казва «свърши се», Йоан ни напомня, че любовта стига до край. Прочети Йоан 19 глава днес и си задай въпроса: как разбирам жертвата и любовта, която не се отказва? Напомням, лайв на 1 февруари от 18 часа. Томбола за луксозната Библия и разговор за Йоан. Ако имаш въпроси, може да ги изпратиш чрез линка на пинатия коментара.